3 сигурни знака, които показват, че човек от вашето обкръжение ви използва и не ви има за истински приятел, а дори напротив злоупотребява с вашата добрина. Първият знак е, когато човекът отсреща омаловажава вашите чувства и това, което сте споделили с него като своя нужда. Когато казва, че това са пълни глупости и че според неговото виждане вие не сте прав. Или другото, което е още по-страшно, ти сега за това ли се напрягаш, има толкова по-страшни неща в този живот. Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и се занимавам с познание повече от 15 години. Ако това е тема, която ви е интересна, запишете се за моя канал, а ако имате проблем, може да се включите в групата ми за личностно развитие. Вторият сигурен начин да разберете, че този човек злоупотребява с вашата добрина е когато той ви търси само когато има някаква изгода. Дали ще да му свършите някаква услуга, да му помогнете или да ви сподели нещо, при което ще се почувства облегчен, защото вие сте емпатичен и му помагате. Но, както вече казахме, обратното никога не се случва. И третото нещо е, когато прехвърля вината върху вас за неща и ситуации, които са се случили в неговия живот. Такъв човек обикновено никога не поема отговорност за събитията, които се случват в живота му, а казва, че вие сте виновни за всичко. Стойте далече от тези хора, защото това са негативни хора, които не носят нищо позитивно в нашия ни живот. А изключително важно с какви хора се обгръщваме и обграждаме, за да можем да дадем най-доброто от себе си. Разберете, че негативизма в живота на един човек е като отрова и колкото повече негативизъм има, толкова повече той страда. Последвайте ме!